Добър вечер, уважаеми жители и гости на село Първомай. Добре дошли на тържественото запалване на светлините на коледната елха. Коледа е най-хубавият и красив празник. Коледа е магия. Коледа е любов, обич, споделяне, ухание на нежност, топлина, уют и спокойствие. Много често ние си пожелаваме вяра, надежда и любов, защото вярата прави всичко възможно. Надеждата те кара да вървиш напред, а любовта прави всичко красиво. На Коледа има и утрите. Нека си пожелаем една вълшебна и красива Коледа. Преди да запалим светлините на коледното дърво, ще се насладим на изпълненията на децата от детска градина Синчец и учениците при средно училище Свети Паисий Хилендарски. Най-светлите християнски празници. Ние, кметство село Първомай, средно училище Паисий Хилендарски, детска градина Синчец и народно читалище Димитър Благоев, ви пожелаваме да бъдете здрави, мирни и щастливи. Усилията бяха общи. Каня госпожа Баракова, госпожа Гюрова, всички, които са по прозорците и чакат да светлим светлините. Поздравявам и благодаря на всички, всеки един от вас, който се включи в инициативата, донесе украса, бъдете здрави и щастливи! А сега, нека заедно започнем отброяването за запалването на коледните светлини. 4, 3, 2, 1! Весела Коледа!